И какво става, хора? Вие отново с Google Studio. Днес съм ви подготвил едно не чак толкова очаквано видео, което доста сигурно ще ви хареса. Защото днес съм ви подготвил просто уникално рум тур видео, защото вече мога да го направя. Отделил съм си времето, не е гейминг и все пак сме на почивка. Тук е свободно. Вижте. Как е, хора? Нищо не виждате. Нищо. Оператора не става. Да. Не става оператор. Така. Добре, хора, ако ви харесате такива видеа, абонирайте за канала и харесате това видео. И нека да първо. И добре, хора, с какво първо да започнем? С какво? Всеки човек, всеки ютубър, тиктокър, какво ли не, би започнал с това къде спи. И да, хора, аз спя на този разтегаем диван, който никога не съм го разтягал. Да, хора, няма го разтягал сега. Имаме две маси. Много добре. Оператора мен снимаш, не камерата. Камерата мен ще снима, не също. Така. И как да ви го покажа това? Това трябва първо да започнем. Нямаме кухня, защото имаме ресторант. Нали, все пак ви казвам, на почивка съм, в хотел съм. И добре, хора, готови ли сте да видите и следващото място, хора? И добре, хора, характерно място за моята стая е това, че си имам собствена камина, което сега някой си каже, това на електричество, това така анимация си работи. Не, хора, не, това не е така. Това е истинска камина, с прозорец обаче няма как да работи. Да, тук буквално има дупка, ама не може да се види. Буквално, хора, това е истинска камина. Аз не мога да повярвам, че в хотел има истинска камина. Добре, хора, и в момента мога да ви покажа оператора, да е малко до камерата. Тук буквално може да се скриете. Представете ли си? Отдолу може да се скриете. Аз това не мога да повярвам. Добре, хора, продължаваме нататък. И добре, хора, едното от любимите неща на тази стая е, че си имам това футилче. Но повечето от вас бих си казали, ти луд ли си? Как едно футилче ти харесва, имаш цял диван, пълни нямаш тук, имаш камина, има къде се скриеш, има да се ви показвам нещата, където другите може да се скриеш. Колед нямаш багаж, имаш телевизор, имаш да... Телевизор има. Не ви го показах, хайде. Какво ли няма? Стол, два, кош, какво ли не? Балкон. Какво ли няма? Защо стола ми харесва? Сега ще ви покажа защо. Сега сигурно ще кажа защо, човек. Обаче, мога да извадя тук. И то си има възглавничка, която може да става, чакайте, на легло. Представете ли си? Мога да си извадя. Ако съм дебел човек, като няма сега казвам кой, просто се тук е дивана. И лягам като най-големия дебил човек. И ако няма храна, ще рива. Както каза една... Онзи ден рива, вчера рива, днеска ривеш, всеки ден ривеш. Айде, време е, хора, и за балкона. Операторе, вижте, това там, буквално, сега ще ви покажа, ще ви го посоча с стрелкичка. Това там е микрофон. Това там е ресторантът, съжалявам. Так, така, операторе. И това там е ресторантът като цяло. Чакайте. Ето. Е там. Чакайте да не се вижда от моята сянка. Не, добре тогава. Добре тогава май няма да ви покажем. Трябва да отворим прозореца. Това е малко вратно. Така, сега ви покажем най-важната част. Хора, най-важната. Телевизорът. Информация. Търсене на сигнал. Код на грешката. Аз нямам телевизия. В другата стая има и затова там ще ходя да гледам. Добре, хора. Какво ли няма тук? Дори си имаме огледало. Всичко имаме. Добре. Тук добре. Тук добре. Хора, чакайте. Хора, за малко се пребия, защото това явно е съвсем отделно. И хора, искам да видите това нещо. Какво е това? Какво за Бога трябва да е това? И аз нямам никаква идея. Чакайте да ни пребият от хотела, да спрем. Айде да ходим тук. Хора, какво не ви показах? Не ви показах, ще такива картина.
И може би в началото, чакайте, може би в началото на видеото вече съм ви показал, че този диван се разтяга, но все пак да ви го кажа. И все пак, ако до тук ви хареса видеото, може да се абонирате за канал съвсем безплатно и да си харесате видеото. Добре хора, време да ви покажа нещо, което в тази стая просто толкова много. Хора, вижте. Лампа. Чакай. Апаратор. Лампа. Много лампи. Пак ви следвам, че ако ще не е тъмно, ако се чуете това защо, и той има един контакт също, защото не съм ги докоснал, защото не съм ги светнал, защото те са за това, не знам дори за къде, ама за балкона, пак лампа и така хора. Кое съм светнал? Двете лампи светнат, съм светнал това. Добре, надявам се, че съм светнал, добре хора. И време за хвърляне. Майко, хора, е толкова твърд плъгът. Мале, как си ударих кръста? Ударих си кръста! И добре хора, ако ви харесва видеото, може да се абонирате за канала и да го харесате все пак. И ако искате видеото да се повтори, обаче да играем краденица в парка. Представете си, ще бъде толкова готино, ще покажем приятели, ще бъде уникално. Ако искате, пишете долу в коментарите дали ви хареса тази идея. И хора, довиждане, приятен ден и чао!